Здравейте! Здравейте! Добре дошли в нашия подкаст Бабка Мони. Най-вероятно нашия подкаст е малко по-различен, тъй като бабка ви участва в него и ще си го прави по нейния си начин, а пък и Мони каза, че аз съм била водещата. Бабка е водещата в подкаста, това е рубриката на бабка, така да кажем, защото бабка ви... Не! Слещам се думата на английски човек, но не и на български. Активна, нещо подобно, като консистентна, да кажем, нещо от английско-българско, в правенето на влогове. Затова аз съм измислила подкаст Връзка майка-дъщеря. Според те, важна ли е връзката между майка и дъщеря? И различна ли, защото мама, а за тези, които не знаят, мама има още две деца, които са мои братя, момчета, нали? Следователно, сравним връзката дъщеря, майка и дъщеря и майка и син. Различна ли? Ами различна е. Различна е. Да, различна е просто защото различни полове, нали? Докато с дъщеря си, примерно, може да обсъждаш дрехи, гримове, момичешки работи, с момчето не можеш. Няма да можеш. Смисъл, дори майката да иска и да казва, айде си говори бе за червилци, той ще ви какво ми говориш, айде, остави ме малко по-спокойно го давай, нали? Така че е различна. Дали е еднакво силна, е еднакво силна, но е различна. Как се балансира между... нали, приятелството с детето и междувременно да си родителя. В смисъл, нали, да си строг, да така. Ами, не е лесно да си кажа аз честно. Честно, аз от гледна точка на детето често ми е било, нали, винаги сме така в добри отношения с мама, хихихако, изведнъж тя като реши първо нещо да ми забрани или за нещо да ми се скара, съм като какво се случи и после после съм и кръвно обидена направо, защото не съм го очаквала от нея точно. Да. Нали? Ама в същото време, нали, хем ми е майка, хем сме в приятелски отношения и някак си малко е странно да ви кажа честно. Да, точно затова и аз казах, че не е лесно, но не е невъзможно. Просто когато съм приятел, съм приятел, а когато трябва да бъда родител, преди каквото и да било, аз си казвам, аз съм ти майка. И аз казвам. Да, ама според мен за тинейджерите, примерно, е трудно да... И не само тинейджери, то вече сигурно и на 10 да си, е малко по-трудно да си така в близки отношения с родителите си според, нали, децата, защото, примерно, мен хората в социалните мрежи, но и не само, случвало се и не в социалните мрежи, направо ме изяждат и ме хейтат за това, че съм с мама, оу, ти си нямаш приятели, оу, ти нямаш с кой друг да излезнеш. И хората се, нали, децата се притесняват случайно да не ги помислят за... асоциални, че нямат приятели, залухави, нали, защото ако си с родителите си, значи си много залухав. И е така, нали, такава е модата се едно. Което е много лошо. Което е много лошо. Ама всъщност, да ви кажа честно, единствено може да спечелите, ако бъдете близки с родители си, аз така мисля. Защото ти можеш само да ми дадеш. В смисъл, не можеш да ми вземеш нещо. Разбираш, защото ти си човека, който ми мисли само доброто, няма друг. В смисъл, дори приятелките ми, примерно, нали, те може да не ми мислят лошо, обаче в един момент винаги, примерно, ако се случи да избират между себе си и мен, те ще изберат себе си. Докато ти, ако трябва да избираш между себе си и мен, винаги ще избереш мен, нали? И затова няма По-истинско приятелство. По-истинско приятелство, по-сигурно, по-доверен човек. По-сигурно приятелство. Наистина. И ако ще споделяте нещо с някой, то нещо много лично за вас, по-добре да бъде наистина с родителите ви, с майка ви, защото просто това е най-сигурното. Извинявай пак,
кажи. Не, няма нищо, аз си го оставя. Тук мислите е естественото. Не, че до сега не сте го виждали, ама хайде. Как си се чувствала, когато мен се ме обиждат, примерно, и са ме обиждали, че нямам приятели и така? Ти притеснявала ли си се, всекът сме си излизали заедно, примерно, че моите са ученици или там връзници, нали, хора, ще си мислят? Значи, искам да ви кажа, че доскоро изобщо не съм се притеснявала, изобщо не съм го мислила. Аз бях щастлива, че Мони си е с мене. Но сега, буквално тия дни да кажем, еби не е ли така? За кое това? Ами, мамо, ти ще дойде с мен на бала да снимаш в ресторанта. Абе, моли, стига де, мамо, де, не може майка ти да насякъде. Дали, тя идеята е аз да дойда да работя, да снимам. Ама отстрани ще кажат, ето тя и майка си довела на бала. Да. Като кавалер. Разбирате? Да, тя ми вика, не искам се, вика с майка си насякъде. Вика, ще кажа, че дори на балната вечер не си. Да, вирам, че идеята е, че тя ще е по-труден, примерно, да се забавлява и да си танцува и трябва да ходи с телефона да си снима, нали? Друго е някой друг човек отстрани да си я снима, тя си се забавлява, нали? Обаче аз си казвам, няма да стане, защото с майка ти на бала, нали? Искам да ви кажа честно, че нашата връзка с мама е още по-засилена, защото ние, нали, работим заедно буквално. Смисъл, ето днеска имах да снимам един... Днес. Да, добре, извинете. Днес имах да снимам един продукт, нали, който скоро ще кача в TikTok, Paid Partnership. И просто тя ми помага. Аз снимам със своя телефон, нали, с ринга, обаче аз искам да имам повече агли, за да мога да направя по-интересно видеото, да имам повече материал за обработка, да избирам и следователно аз не мога изцяло сама да го направя това. И там се включва мама, нали, тя идва, снима. Тя вече си обучен човек, как се вика, нали, знае как се прави. И буквално ние наистина насякъде ходим заедно да снимаме. Ето в терани ходим заедно да снимаме, нали, като снимам. Всъщност, Киди, аз сама го правя. Това. Да, нали, аз там, Киди да се. Киди мама не се включва, само първия път. Но мисълта ми, че ние двете заедно работим. Да, нали? Да. А пък моята работа е снимане. Да, на живота може, примерно, ми. Мони, когато се изчерпала и не може да й дойде идея и казва, мамо, дай идея как да го снимаме това. Нали? Mm-hmm. Аз казвам някаква моя идея и тя от тази идея вече хрумва нещо. И така става, и така става обща идея. Да. Точно не се случи по този начин. Аз викам на мама, мама, кажи нещо креативно как да го направим. Тя ми казва нещо. Аз викам, а знаеш, може и така да го направим. Но както и да е, приятели, не одобриха креативната ми идея. Да. Трябваше, бях направила две видеа и избраха другото. Да. Няма проблем. Беше много по-хубаво. Много беше хубаво, но... Това е, това ще говорим за друга тема, защото според мен темата е много интересна. Хората се интересуват от инфлуенсъри, от работата им, от бранд дилс. Изобщо не е лесно. Изобщо не е лесно. Искам да ви кажа, имаме много какво да ви кажем и препятствията там и нещата, които ни дразнят. Ами като започнахме, ако искаш, може да поговорим. Да, може и да поговорим. Да. Например, първото нещо, което за нас беше много трудно, за нас, нали, защото ни е екипно говоря, нали, за нас, беше това изобщо как почват брандовете да се свързват с тебе, какво се случва. А в България никой не ти дава тая информация. В смисъл няма някой, който да отвориш, примерно, профил му и да видиш, а той, значи, с тази агенция работи, ето, значи, така се случват нещата, или той се свързва с тях. Не, трябва да си платиш, ето, примерно, курсове, за да ти кажат как да се случва. Нали? И много сложно да разбереш, но всъщност, приятели, аз много се чудих и не смеех много да се свържа с... Големи льохми... За опенячки. За голями за опенячки, примерно. Даже когато за първи път се случи някой да я потърси за някаква реклама и двете не можем да определим цена. Ама, приятели, искам да ви кажа, буквално сме стояли 3 часа, така и мама колко. И мама ми вика, примерно, нали, да кажем 100 лева. Викам, как 100 лева? Викам, много е 100 лева за една снимка. Това говорим преди, да кажем, една-две години, да. Нали, преди доста време. Към как 100 лева за една снимка? Леле, майко, когато цените върват по начин, по който ние изобщо никога не сме си представили. Да. Много по-високо от това, което сме си представили. И да ви кажа, че на мен в началото ми беше дори
супер неудобно. Баща е примерно пък той, където само зрител, нали, в социалните мрежи, той по израз е една огромна сума. И ние двете, как бе? Топа се оказа, че неговата сума е вярна, приятели. Да. Което ние с мама бяхме шокирани. Да. Бяхме просто, ние му викаме, ти чуваш ли се, какво говориш? Наистина ви казвам, че е супер, супер е сложно, особено за момичета, които са като Мони по-срамежливи, аз съм същата, по-свити, по-сме съгласни да направим добро на някой, дори без пари и така нататък. Много е сложно, защото не знам дали в България, но специално само в България, нали? Знам, всеки бранд, освен тези големите, наистина големите брандове, които не са само български брандове, те като цяло са примерно немски и имат и в България, да. Но българските брандове се опитват да минат винаги между капките и... Чужденците не. Чужденците не, но в българските брандове винаги се опитват между капките да минат. Просто наистина така се случва и да, по-вършто... иначе да, бартери също се правят. Мони често е правила и бартери. Често дори на мен майки, примерно, които се развиват малък бизнес, са ми писали. Да. Значи тя на майки не отказва. На майки никога не отказвам. Те жените са искали да ми платят, но аз никога не съм искала да им взимам пари, защото майки с деца опитват се нещо да постигнат, стараят се. Нали, в такава ситуация просто на мен ще ми е тежко на сърцето да кажа дай ми тия пари. Да, не. Да. Не мога. Нали, едно, когато вече си е бранд, нали, друго е, когато майка, която се опитва нещо да развие. Да. Най-важното, което според мен аз научих в последните месеци, е, че парите не си струват, ако те стресират. Искам да кажа, че ако работата ти с някой много те стресира, натоварва те, просто психически не ти се отразява. Не си човек. Не си човек и се отказваш от тая работа. Аз честно казано бях захванала една такава. Щях да получа много, много добра сума пари от нея и то не еднократно, но се отказах просто защото с мама и тате го изговорихме и те ми казаха: Мони, виждаме те, че ти стоиш до 2 часа през нощта. Ама не, тя седеше до 2 часа да отговаря на съобщения. Да отговарям на съобщения на жената, да опитваме, нали, трябваше там да си свърша аз работата и просто мен това ме натоварваше зверски. Аз не можех нищо друго да правя да мисля. Да, да, да. Те ми казаха: виж, не си заслужаваш, щом те натоварва, няма смисъл, нали. И това е нещо, което аз наистина много научих, много добре, така взе си пулка, наскоро пак ми се случи да си мисля, примерно, че нещо ще ме натовари и си бях като не си заслужава. Да, да, нали? Не си заслужава. Не, вите здравето. В крайна сметка, нали, специално за нас говорим, никой не гони да става богат или каквото и да е, просто да живеем нормален живот, нали, като нормалните хора. Да. И тук сега е, може би, аз лично искам да се включа, защото виждам няколко вече коментара относно Моника и това, че видяла се в пари и жалка работа. Искам да ви кажа, че бабка ви съм извинила. Ама не, много ме боли, на мен наистина ме боли хора. Извинявам, че те прекъсвам, но мама ги чете така коментарите. Вчера пък някой ми беше написал, че не си нищо без Анди или нещо. Да. Не, ние хората се обичат заради Анди, нещо такова. И мама вика, значи тя го прочела сутринта, не можала да се сдържи, коментирала от профила си. И така и тя го изживява, нали? Ама не, наистина хора, много ме боли, защото аз... не мога да разбера каква толкова голяма промяна вижда, че чак да е жалка работа. Аз разбирам, че има хора, които завиждат. Това ми е напълно ясно. Хора, които завиждат. И ако Моника до ония ден е снимала, че си пазарува примерно от втората употреба, пък сега показва, че си пазарува от шин, което, искам само да кажа, пак не е нещо скъпарско. И, ама не, то се равнява като пари с едно второто потреба. Това е ясно на всички. Няма да. Може дори да се коментира. Но просто не е думата. Подсъзнателно човек, нали, не чува второто потреба. Е тази, иначе, нали. И не мога да разбирам. Аз разбирам, наистина разбирам, че има хора, които завиждат. Много ме боли хора. Аз направо съм без думи. Значи ти не си нищо без Анди, хората те харесват заради Анди, ама чакай малко, защото аз и тук ще го кажа, аз там коментирах, който иска може да отиде да види коментар.
тя снимала няколко дни как влоговете са и как е на изпит, как се оправя за изпит и не е снимала Анди. Защо ли? Ами защото може би от сутрин до след обяд тя е на изпит. Тя не е с Анди, аз съм с Анди. Аз няма да седна да ви го снимам тук сега цял ден. Чакайте как е де. Буквално до ония ден бях до 4 часа на изпит. Аз няма как да го снимам. Няма как. А и тя да ме помоли мене, смисъл и тя и друг път ми е казала, мамо, снимай. Ма аз едно хране не снимам. Примерно други две забрава, разбирате ли? И сме си казали, че аз няма да го правя, защото аз забравям и тя доволна, че идва, че ще има някакво видео и няма. Има едно снимано хранене, нали, което... Не става. Не става, да, за да сглоби видеото. И това страшно ме боли, защото преди една година аз и на тая дама го написах и написах, че това за мен е плашещо, което ми коментира. Значи преди една година коментарите бяха... Извинявам се, леко съм хремава. Ти няма да се справиш да завършиш. Ти, тинейджър майка, няма да се справиш да завършиш. Сега обаче, когато дойде времето Моника да завършва и е снимала, че е там на изпит и не е снимала детето си, голям проблем стана. Пак недоволни как може ти да не снимаш детето, менюто му и така нататък. Сега па преди малко чета, че дъщеря ми била много естествена, обаче се сливала вече с масовката. Ма каква е тая масовка, бе, хора, бе? А пък друга отдолу коментира, съгласна съм, видя се в пари и жалка работа. Аз наистина много съм разочарована от такива хора и пак ще кажа, разбирам, че има завист, разбирам, че някои хора като тези лелки, които са мой набор най-вероятно или малко по-малки от мен, ма не така си е. Да, не се знае. То повечето случаи са юзери или някакви, нали... Не, не. Едното беше юзер, другото си има снимчица. Да. Които най-вероятно живота им е по-труден от на Моника. Или те си мислят, че им е по-труден. Ами той е така, нали? Всеки си мисли, че неговото е най-трудното. Да, да. И това е. И си казва, гледай сега една 18 годишна пикла, тук работи, видя се в пари и гледай какво стана от нея. Не знам. И това е само защото тези дни не е била снимала Андичка, а е снимала само себе си. А аз написах и на дамата, че това е нейния профил. Ей, Моника, когато сина й порасне и му бъде позволено да има свой собствен профил в социалните мрежи, най-вероятно ще вижда него и да го следи него. Но той може да иска да се снима па тогава с мама, нали? Но ще е негов профила, ще пише Александър. Това е на Моника профила и тя си избира в крайна сметка дали да снима сина си, дали не снима, кога да го снима, себе си ли да снима и така нататък. Нали? Да, има едно видео, което и аз я хейта, че не ми допада, обаче тя видяла, че е някаква американка, обаче... Ма приятели, на мен много ми харесва. Ама на нея много и харесва, обаче ние не сме в Америка, сме в България. Ето, вижте, значи с мама, ето по това се различава. Значи, приятели, мен това видео, не самото видео, самата идея за видеото, вижте, за втори път го правя. Това е идея. Идеята за видеото и мацката, която го прави, аз съм и фен, не знам ако се сета, ще й оставя TikTok профила дори, за да го видите и вие, защото е страшно готина, мотивирана. Тя не прави нищо особено. Реално, тя просто снима Get Ready With Me, елата с мен, не знам си къде, не знам си що, но го прави по уникален начин. Просто мен толкова ме мотивира. Ама преди да започне видеото се кълчи. Не, преди... И това на мен не ми... Не, кълчи е правил някаква песен, нещо и танцуваш на... Смисъл, извинете, обаче моят профил в TikTok blow up настана популярен с това, че танцувам. И сега ако на мама е гадно това, че две секунди в началото на видеото има музика и ти се кефиш на музиката, е това вече не го знам. Е това вече просто не го разбирам, разбирате ли? Ами не. Аз нямам проблем да танцуваш. Имам проблем, че уж сериозно видео ще показваш нещо и ще говориш. Но това не е сериозно видео. Това не е със сериозна тема, примерно както е със сядаме, сериозно нещо, говорим наистина какво мислим. Това е видео Get Ready With Me и стойте сега да ви разкажа тук, пишка ми се, не ми се пишка както викам във видеото. Не ми допада това видео. На мен много ми харесва. Трябва ли да продължа да го правя? Просто ето вижте, може да ви
критик сме понякога на различни мнения. Да, да. Но това не значи, че Моника е жалка работа. Разбирате ли? Ето и аз... Просто и харесва различни. И аз си казвам, примерно, това на мен не ми харесва. Тя го е видяла тази мацка и е решила, че и харесва. И надея, че ще го пробва. Да, мен... искам само да ви кажа, че там никой не ме оплюл. Напротив, хората ми коментират. Искаме още такива видеа. Да, бе. Да, дори тате вчера ти каза, че е видял. Защото и на тате му харесва. Само аз явно не ги харесвам тия. Видяло ще се вода модерна майка. Така. Всеки си има там някакви... Аз много ми е болна темата Моника и хейта и там мога да го говоря. Да, точно това може да кажем за хейта. Примерно, искам само, приятели, да ви кажа, че мама много трудно възприема хейта срещу мен. Аз срещу Анди да не говоря. Аз ще ти на живо и ще ги изям, казвам. Срещу Анди, приятели, казвам ви, направо вече взела е пушката. Ама знаете ли защо трудно го възприема? Така, сега, не възприемам трудно, примерно, да кажат грозна ти е косата, това ти е новати. Това не ме разберете погрешно. Но е такъв тип коментари. Жалка работа, в масовката си, да е за... Трудно го приемам и не мога да го приема, защото аз познавам човека, за който те пишат. Остави, че е мое дете. Ма аз познавам и знам, че тя е същата. И това, че е опитала да направи американските видеа, и това, че... Нещо, което аз харесвам да гледам. И това, че е снимала как отива да завършва влогове, ня прави жалка работа и ня прави масовката, напротив, показва ви как е успяла, имайки дете, да завърши. И това ме боли, разбирате ли? Това ме боли. Пак ще кажа, аз разбирам, че има завист в хората, но... Трудно, честно да си кажа, трудно възприемам, че има завист на възрастта на моите години или около моята възраст. Все си мисля, че ние сме пораснали вече и че трябва да дадем шанс на младите и някакси не трябва да се сравноваваме с тях, а трябва да казваме браво, окей, ти се справиш, страхотна си. Завист между наборите, окей, нали? Това го разбира между младите. А като стане въпрос завист между наборите, приятели, нека да поговорим за това. И също междувременно за мен, нали, като личност, аз как съм се променила. Значи, отивам на училище, това аз на летните вчера го разказвам. Има няколко типа хора. Изобщо в метрото, в училище, навсякъде. От тинейджерите имам предвид, нали? От там по-младите, нали? Има хора, които влизам в училището и ми се усмихват много. Нали, ме гледат и ми казват здрасти, Мони, и така и си говорим. Има хора, които ме гледат е така. Ама, приятели, казвам ви, толкова осъдително. Е така те оглеждат целия, как си облечен, какво стоите, съдат с поглед. Нали, има и такива, които се опитват. Опитват се да ти се подиграят, гледайки те и ти се хилят, ама те видимо отново те обсъждат, но те нарочно го правят видимо, нали? Да, и си мислят, че като минат покрай мен и ме се охилят и чуя, че говорят за мен и се хилят, на мен ще ми накриват шапката. Ама всъщност не, защото аз прямо отивам там 10 пъти в годината, буквално 10 пъти в годината, вие гледате мен, вие ми следите видеята, а аз вас дори не ви знам имената, нали? И хората е така се опитват, нали, да се, не знам... Лоши са. Лоши, да. Но това говорим за наборите. Наборите, да. А аз преди малко говоря за... Големите, да. Около мои набори, което е още по-трагично. Младите, нали, да кажем, тия момиченца завиждат и сега, ама сега често... си покажа, че завиждам, защото тя е, гледат я там по телевизията. Чакай тук да и се присмееме, нали? Да. Това го по-разбирам. Хормоните бушуват яко. Честно да ви кажа, ми се случва. Примерно аз съм... приятели, разбирате ли, че... Не мога да кажа, че съм човек без самочувствие, грам самочувствие, но никога не съм си казвала, аз съм... Не, Моника, тя е много зле с това. Не, имам... Ма бе, много си зле, какво имаш? Не, чакай, никога не съм била без грам самочувствие, да ме да излезе на скучно, но никога, ама никога, нито преди да имам последователи, нито след това, нито никога, не съм била, примерно, да си кажа, аз съм много красива, много известна, не, много готина. Не. Напротив, аз съм толкова срамежлива и винаги
никога, разбирате ли, никога не мога да се почувствам нещо повече, примерно, или някак си да се едно да така да хода с много голямо чувство. До ден днешен си е такава. До ден днешен и понякога усещам, примерно, че това ми е проблем. Не защото нямам предвид да се надуя, но това ми е проблем, защото хората така си мислят, че те буквално може си ме въртат на пръста, нали? Е, гледай я тая, каква е? Аз съм мила, добра, със всеки съм супер усмихната, със всеки съм супер добра. Ако ме помоли някой нещо, винаги откликвам. Просто аз съм такъв човек, някакси не мога да не съм такава. Обаче хората заради това... Това е същността. Да, това съм аз. Обаче хората заради това винаги се... Някакси, с едно понякога имам чувство, че се подиграват с мене. Нали? Възползват по-скоро. Да, възползват се. И, минават като влак през нея, взимат каквото могат да вземат да. От нея и изчезват. Но, това е танк. Само така, че това е проблем и на ето тази жена. Да, на мен даже е по-голям проблем. Да, вчера ми се е карала много. Ама много ми се е карала. Някога се случва аз да взема ролята на майката. Много ми се е карала и ми каза за твоя проблем, че теб винаги ти е жал. Вчера ми се е карал много, защото съжалих за стотен път някой. За пръден път човек, който е доказал милион пъти, че не трябва да бъде съжаляван. В смисъл, нали, ето тъкмо и хората и за това искаха да говорим за компромисите. Мама, ето тази жена тук, прекрасна бабка, е най-големият човек, който... Най-големият човек. Добре, човека, който дава най-много шансове, най-много компромиси прави. Значи тя винаги би отстъпила... би отстъпила своето, за да бъде добре. Нали? В смисъл, ти винаги би отстъпила, да. Не би се инатила така много, не би... Не, би се само инатила. Само баща и се инатила. Само стата, нали? Нали? Но иначе ти си човек, който ще отстъпи в името на доброто, на благото, да се случат добре неща. Тя вярва в красивите неща, да. в позитивизма, в щастието. Да, сега май месеца на 42 и все още съм с розовите очила, хора. Все още... ако стане дума за любовни, романтични неща, значи това е най-заблудения романтик е. Значи ние сме в двете крайности за това нещо. Аз изобщо не съм романтичен човек, не слагам розовите очила. Аз съм винаги със съмненията, докато тя е човека, който винаги е... Да. Вярва на хората, слага розовите очила и така, нали? Да. И винаги за това се конфронтираме. Да, конфронтираме. Ксено, разбрахте. имаме така говореници за това. Спорим за това. Спорим, да. И защото... ето вчера Мони, примерно вчера ли беше, вчера май, ми се кара, защото аз направих крачка, която тя не беше съгласна изобщо дори да права. Защото дадения човек се е доказал наистина много, че не е заслужава, но аз въпреки това... Вярва, че има светлинка в тунела. Вярвам. Не си казвам, че е добър, просто намира, нещо объркано. Намира начини да унивинява хората. Хваща се за нещо много малко, разбирате ли? За нещо много малко. Тъй като, как се казва, сламка за удавник за сламка ли беше? Да. Точно е така. Искам да ви кажа, че ония ден също се случи нещо. Нали, и аз, нали, мама там нещо пак намира начин да оправдае нещо такова. Викам, мамо, не. В смисъл, ако дадения човек, независимо момиче, момче, каквото и да е, приятелка, неприятелка, ако е искал или искала нещо, то ще или да го направи, или тя да го направи. Нали? В смисъл, това е. Аз така мисля. От това, което аз съм видяла, значи виждам, че хората, ако искат нещо, го правят, ако не искат, не го правят. Това е. Да. То и аз съм така. Докато аз оправдавам, защо не е направено. Да. И аз искам да ви кажа, че доскоро, така до преди няколко месеца, аз бях също като нея. Нали? В смисъл, се опитвах да мера и аз нещо. Се протестирах, ушама, нали? Изкуствено така протестиране. И се опитвахме заедно нещо да намерим, да сътвориме нещо от нищо. И накрая... Двете самозалъгвахме яко. Залъгвахме се, приятели, и то... Едната лъжеше другата. Да. И то буквално само за да се почувстваме уж по-добре. Да. Уж по-добре, че е ситуацията. И не е лош хора. Не е лош хора. А то всъщност, приятели, реалността си е една. Това е.
Да. Мене, примерно, още ме боли. Винаги, може би, докато си умра, ще ме боли за това нещо. Снимам това, да я засмяхам. Много силни думи, каза. Еми, сигурно. Сигурно ще си ме боли сега. Добре, това мога го изтриеш. Не, няма. Така, тя изживява нещата, наистина. Изживявам ги, да. Интересното е, че обикновено винаги, когато аз се опитвам да унивинявам някой, и всичко ще става наред, този някой приема, че аз съм го унивинила, всичко е наред, нали? И изведнъж след някакво време се оказва, че аз съм лошата в цялата история. Обаче не знам дали ви прави впечатление, така, че, не дей, но наистина направи добро и изяш лайно. Да, точно. При мен това е... Много често. Ай, да ви кажа честно, примерно в училище. Най-малкото е така. Дивите деца, най-непослушните деца. Абе, ти да е прат най-много проблеми. Те са най-харесвани, най-унивинявани, най-им се помага на тях. Тия деца кротки, тихи, винаги изпълнителни. Те са най-мразените, бе. Тях винаги биха ги саботирали, обаче другите винаги биха им подали ръка. Да. Не знам защо е така, но сякаш колкото по-се опитваш да си добър, толкова по-всичко ти се стоварва, нали? Хората ти се качват на главата. Да. Затова да. Човек трябва да си има, нали, някакви граници на добрина, не на добрина, на граници как да търпи. А, прочетох един цитат. Внимавай как позволяваш на хората да се държат с тебе и какво прощаваш, защото ти ги учиш как те да се държат с тебе. Да. Разбираш ли? Защото колкото повече, нали, за темата на компромисите, нали, нормално да се правят компромиси, хубаво, това, онова, въпреки че аз бяха доста трудно да правя компромиси. Да. Мама ме по... така ми поправи малко, моделираме, нали, в един момент, защото не е и хубаво поептен да си камък, нали, но... колкото е хубаво, толкова и нужда да успеем. Искам да ви кажа, че моята дъщеря, както може да виждате, нежничка, гримьосана, на контена, тя обича да се конти. Между другото, аз съм много за това нещо. На времето и аз на младини много се контах и гримирах. И казвам, че сега е периода, в който трябва да се гримира и да се конти, а нека стане на 40, бръчки имаш и ти не може... Въпреки, че аз пък съм на друго мнение. Смятам, че и на 40 да се пак трябва да се контиш и да се чувстваш женствена. Ами не, ти като сложиш тук фондютен и то ти навлиза всичко в бръчките и за мен не стои хубаво, по-добре естественото. Не, че грима не е естествено, но да. Пак е някакъв грим, нали, имам предвид. Да, разбрахте ме какво имам предвид. Но както я виждате, е такава, нали, нежничка, гримьосана на контена, така характера и спрямо особено връзки, как да го нарека сега? Ами, изобщо връзки с хората, нали, като по-близки връзки ли? Ами не, аз буквално искам да си кажа, че ти си мъж. В връзки. Не си от типа момиченца, дето. Ми ето казах. Какво да искам си кажа, че ти си мъж? Ами тя е наистина. Значи, Мони няма, не е момиче, което има нужда от романтика, да свалят звезди. Тя обича всичко да е казал си дума, да е точната дума. Това да си направил... Аз обичам да чувствам сигурност. Значи, аз искам да мога да се доверя на някой. Нали, мен това ми е най-големия страх и проблем. Аз не мога да се доверявам на хората вече. Нали, изобщо не мога. В смисъл, единственият човек, на който се доверявам, това е мама. Знаете ли как разбирам, че се доверявам? Доверявам ми се, защото когато нещо ме притеснява и тя ми казва, спокойно, Мони, няма проблем, всичко ще оправи. Ма дори тя да няма нищо общо с това нещо, че тя да го оправи. Просто като ми казва, спокойно, Мони, всичко ще оправи, аз веднага вярвам и казвам, да, значи се оправи, спирам да се притеснявам. Нали, само защото тя ми го е казала. И така разбирам, че и се доверявам, нали, защото на човек, който имаш двери, той като ти казва, спокойно ще оправи. Защото ти си казваш, добре. Пускаш се, да. Значи, наистина ще се оправя. Просто аз не, че не мога, нали? Наистина това ми е на мен най-ми е важното. Но съм я забелязвала и тя от даже ония ден сама ми го каза. Вика, аз съм мъж, мамо. В такъв тип отношения аз съм, нали, защото мъжете, те голяма част, а има и романтици. Да не ги обиждаме всичките, нали? Но общо взето, кой мъж чака да му се свалят звезди, всяка вечер с розичка, нали? Тя е такъв тип. Тя не я вълнува дали ще купиш днес материален подарък, утре материален, дали е 8 март, дали е 14 февруари, дали е... изобщо не я вълнува.
нали, за нея е важно да се чувства сигурна и, и да има стабилност. Да. Да, това е за мен най-важното. Значи, не, да се покаже, че, значи, за мен лично човек се показва, че те обича спрямо действията. Значи изобщо на думи, аз изобщо не вярвам. Тя с тия действия, това е... Значи това, мама... Ще ме запомни се. Защото, нали, момичетата, примерно и аз ги слушам на... Они ден, нали, бях, нали, в училище и говорих с теми 5 часа, чаках за изпитици, говорих само с всички момичета. Но всички толкова се впечатляват, най-но обичам те, на една розичка, на... Моля ти се, моля ти се. Нали, ще ти подари розичка и това значи, че те обичам. И не, не значи, че... Се обърне. Да, не значи, че те обича, нали. За мен действията са най-важни. Действия имам в предвид как се държиш прямо теб, ако си в тежка ситуация, ако си в трудна ситуация, как той ще постъпи. Дали ще ти каже споко, не се притесняй, ще помогне, еди, какво си, или просто ще ти каже, о, да, верно, е много тежко, ужас. Нали, има голямо значение дали просто ще ти каже, да, верно, много тежко, ужас, аре, чао, или ще каже, спокойно, аз съм до теб, нали. За мен така се определя. И приятелството, не само приятелството, за, нали, да, приятелство, защото всички са до тебе, като ти е наред. И така. Да. Вчера да, това си говорихме и дето и тате вика. Всички са да, до тебе, когато всичко е наред, когато ти върви, нали, било то бизнес, нещо, когато просто ти върви в живота, всеки до тебе, всеки много те обича. Обаче срине ли се нещо, май така изчезват всички. Май никога не може да се угоди на хора. Не май. То никога не може. Може, да, ние сме различни. Абе, нещо бях писала там. Не се ли бях писала? Развих ли нещо на коментар? Нямам си. Цяло есе е развила. Не, не, есе по принцип наистина, като се упражнявам. Аз реших коментар. Да, даже есе наистина писах, как ти не. Но беше за това, че семейство, че човек наистина е нищо без близките си. Нали, защото хората често ме нападат за това. О, ти щеш да си нищо без вашето. Ма разбира се, че щях да съм нищо. Нали, или поне щях да съм коренно различно нещо. Нали, значи със сигурност, че е нямало, че без родителите се щяла да бъде нищо, тук не съм съгласна. Съгласна, че ако не сме били ние, тя щяла да бъде нищо. Веднага ще ви кажа защо. Аз съм дете без родители. Е, нищо ли съм? Еми, човек съм. Да. Е, нищо ли съм? Може, не съм съгласна в това. Да, не, аз имам мисълта ми, че не е нищо, но нямаше да съм нищо от това, което съм, нали, защото... Нали, ми не никой... се знае, можеш даже да си била и да станеш и по-добра, по-борбена, по-още. Нищо не се знае. Еми, не се знае, не, нали, но като съм... цял човек не може без близките си, нали, да. Смисъл, ние сме си това хората, т.е. ние в природа, ние сме, нали, бозайници, смисъл, ние сме родени да бъдем група от хора, общност. Ето за това, защото, примерно, аз не съм имала родители и тези емоции от чувства не съм ги живяла, затова съм човек, който винаги намира да извини другите. Верно е. Просто аз приемам. Разбирате ли, че аз приемам всеки, който малко е по-близък дошъл в нашето семейство, като вече наше семейство, от нашето семейство. Но хората наистина го приема като наистина част. Не знам дали всъщност всички хора са така, мисля, че не. Да, тук може да има да кажат майките, да, но ти наистина... които примерно приятелки на дъщерите им или на синовете им, приемате ли ги веднага за част от семейството и вашите деца? Аз, примерно, веднага го правя с моите деца. Веднага приема... Не има приятелите, веднага ги приемам. Дойдат ли вкъщи, те са си моите не деца. Само, ма не и общо, изобщо да. С всеки, който сме запознали, после сме си имали контакт, тя винаги мисли за него, нали, тя има така грижовна мисли, и пък прави, и пък се сеща. Все е такава, нали... Как да кажа? Бе, приемам си ги от семейството това. Да, се искаш да се грижиш за... Просто явно ето това пък на мен, което ми е липсвало, такава емоция, не съм изживяла, аз не съм имала майка като Мони в момента, както има да й кажа, това видео не ми харесва, ама окей! Нали някаква майка там да ми мрънка или да ми каже, измей чините! Какво е бабка? Ей, това най-ведразни, измей чините, айде! Това го казах. Но аз не съм имала. Искам да ви кажа, че като бях малка, даже плаче, гледам... Но интересното е, че обичам да се гледам в огледалото, докато плача. Като Анди. Като Анди. Плачех и си казвах,
моля ви се, молих баща ми да слезе от небето и му обещавах, че ще бъда най-послушната дъщеря и че ще хвърлям букука, който той ми каза, че трябва да хвърлям. Само да си дойде, да е тука, нали, защото за мен беше малко странно, че на небето пък не е, да си дойде. Да. Нали? Така че и във всичко, което се казва, може да се да има и така, и така, така да. Че... Но между другото, като каза това, се сещам, че аз преди изобщо да забременея, да стана майка, да се случат много неща, някак си не се замислях толкова над хората, на това, че всеки си има нещо и че има причина, за да някой да е агресивен, има причина, за да някой да е реве, има причина. Има причина, за да е някой лъжец, нали, защо лъже, има причина, за да е някой студен, нали, към хората, има причина, за всичко има причина. Не се бях замислила и онзи ден, пак на изпит отивам, и има там в изпита едно момче, което за втора година, само втора или трета година, не разбрах, но е 12-ти клас за някой си път там. И той човека всеки път не може да мине ти изпити, всеки път не е минал е по свое желание на самостоятелна форма и не може да ги мине ти изпити. И идва едно момиче от моя клас и вика, и Тома, знаеш ли го кафе, гледай за втора, трета година, ужас, не знам си какво, там второ момиче, почва да го плюват, а момчето е студено, винаги държи, никога не говори с никой, никой не го познава, стои винаги надалеч, такъв си е просто. И всички почват да го коментират, да го оплюват, какъв е мързеливец, нали, те знаят, че е заради това. Аз викам, ми не е заради това, може да не е. Едва ли всеки сам отмързал ще иска 3 години да тъпче на едно място да. И да е зле. Има нещо в личния му живот, което просто не му позволява да не може да се фокусира, не може нещо и заради това е така, нали. А те хората веднага почват да обвинят, не се замислят, нали, да. На това. Ама всъщност има причина защо е така. Не е защото е тъп, не е защото е мързелив. И тук пак ще кажа, нормално е за младеща да коментират по този начин. Но не е нормално за възраст. Ами съжалявам, ама не е защото те не спряха да те ядат преди една година. Това не мога разбира. Това е болката и отсъща целият подкаст е около болката. Болката на бабка ми. Ами не е защото преди една година не спряха да имаше коментари, а ти не си това беше зряла. Ти не си зряла, нямаш лична карта. Е, какво стана сега? Виждам ги зрелите хора. Да. Виждам ги и направо съм ей тъй потресена. Идем и на всеки да коментирам, същото време си казвам, защо път да си давам енергията. Следващия момент обаче си казвам, не, аз трябва да се обяснявам, защото аз обичам да се обяснявам. А, ето това също много ме дразни, приятели, направо ме изкарва извън рейлси, защото аз обяснила, примерно аз съм от хората, обяснила съм се веднъж, значи който ме е разбрал, не мога да зачерпа отново думите си, за да се обяснявам на някой да ме разбере. Един път съм казала, каквото съм имала, така на мен да ми олекне и това, докато тя от хората, които ще обяснят милион пъти само за да я разберат и да се почувства, че е разбрана, нали. Ей, аз я разбирам, защото тя просто, нали, е такъв човек и иска всеки да се чувства добре. Иска да е сигурна, че всеки никой не я е разбрал погрешно, да не се е засегнал, нали. Окей. Обаче, значи това просто ми изкарва извън ръка. Да, тя не го обича. Това докато аз... И ето сега, примерно, като ги чета, аз викам, ето сега не съм отговорила на последните, които ви казвам, но си викам сега, ако отговоря, ама аз не мога да отговоря с две думи, аз трябва ни фермани да седна да пиша. Бе, трябва да се обяснявам и после викам, що трябва да се обяснявам. Натоварвам себе си и после... не трябва да се обясня сега. Но от друга страна е добре, че го прави приятели, защото така е олеква на душата. Иначе го тъй в себе си, па по-добре човек да прави всичко, което му олеква на душата и това. Така. И сега аз искам да кажем една друга тема. Мой после ще прецени дали... Да остава. Да остава. Защото май подкастът ни стана доста дълъг, да ти кажа. Супер. И още сега го качи. Да. Имаш малко да издрежеш там. И... Да. Имаше темата за или против корекции. Да. За или против корекциите. Бабка ви зададе темата. Да. За или против корекции. Така. Сега. Аз съм... Преди да кажа дали съм за първо или... Първо гласуваме. Ами, аз затова искам да... Аз ще кажа, че съм за, но... И аз съм за. Но...
Но, и аз съм така. Хем за хем, не много зависи. Много зависи какво са. Определено, аз първо, че съм страхлив човек, но въпреки, че съм страхлив човек, ще ви разкажа каква корекция съм си правила аз. Тя наистина се е правила на всичко. Да, дори ако така ви е интересно, на следващото мога да ви покажа снимки. Сега, за съм нормалните корекции. Да. Естествените. Естествените, точно, да. Не знам как да ги нарекам. Аз също съм за. Но са това да ми се махат две ребра. Да слагат дупе. Да ми слагат дупе, да ми чупат носа. Такива вече не. Или удължаване на крака. Да, да. Нали такива, които са вече? Изгъзици. Просто да. Изгъзици. Казвам си го... Как си говоря за тези, как мои ги нарича, естетичните корекции? Разкрасителни. Разкрасителни. Аз смятам, че всеки, той ти така смяташ. Мама е винаги за всеки да се чувства красив и добре. Така. В смисъл, ако се чувстваш красив с грим, гримирай. Родих Мони, нямах само второ дете, нали? В смисъл, трето не бях родила. Родих Мони, мина се там някакво време. Аз млада булка. Малко и реших, че много ми се е променил бюста. Кърмила съм един точно месец. Да кажеш. И край вече. Страшно виснал бюст, хора! Тя така направо... си е мислила. Да, казвам ви. Направо не мога да се гледам. И решавам, че ще слагам импланти на гърдите. А тя не е имала някакви много малки гърди, нормални. Да, аз не... Сега съм с много малки, тогава са ми били нормални за моето телосложение. И къде-къде, тогава имах една позната, няма да я казвам името, тъй като е тя по-известна по телевизиите. Но тя така имаше импланти и аз къде-къде и тя каза, това е най-добрия Пловдив. И отиваме в Пловдив, записвам си час и доктора ми казва, няма да ти слагаме някакви големи, аз викам, разбира се, аз не искам големи, просто искам, нали, да не са ми увиснали. И там те ти мерят гръбчето, пък раменцата, нали, все пак да е всичко съразмерно. Искам да ви кажа, че толкова добре ми ги бяха сложили, че нямаше човек, който да разпознае, че аз съм с импланти. Аз наистина бях с нормален размер. Не си представите някакви фолк певици и така нататък. Или Памела Андерсън. Брах си се в София. Мони беше гледана от Чичо си и баща си. Чичо ли ти се пази? Чичо ми. Чичо. Чак, че тия неща, както ви казах, не съм имала семейство и това. Затова Емо е батия, не е Войчо. Аз не мога свикна с тия наименования. И така бях в Пловдив 3 дни. Между другото ми ги слагаха под мишниците. Ето тук. Има леки белези. Имам, да, даже на някои видеа може и да се вижда така леко по-тъмничко. И това мога да ви покажа, ако ви е интересно. Страшни болки, нечовешки болки, хора. Събуждам се, те под мускулно сложени. Събуждам се и почвам да пища. Аз не можех е така ръката да си движа, да взема вода с сламка. И събуждам се и почвам да креща. Докторе, махнете ги! Махнете ги! И той идва и седи над мен и ми вика, сай да ги махна, пак ще те боли, нали? Ние вече сме пипали там. Добре, мина там. Три дни вече можех да хода, после ни стягащи колани трябваше, както и да е. И си бях с тях няколко години. Даже кърмила с тях. Да, аз забременях с третото си дете с тези импланти. Бая години си била с тях също. Да, кърмих си третото дете една година с тези импланти. Аз нямах никакви проблеми, хора, с тези импланти. Все едно си бяха част от... моята гръд истински. Но тогава пък се поръщу, почна по новините да се говори за гърмящите импланти, за това ти новати. И мен като ме хвана един страх, както в началото започнахме с това, че аз съм страхлива, но явно не толкова страхлива, що мога да отида да си сложа импланти. Мой се прозява, аз ми е интересно, защото това го знае. Не е интересно, просто явно. Тя даже си играеше като малка с тях.
Носихме ги почисти, носихме да. Ги. И аз отидах и ги махна хора. Доктор, който ми ги сложи, всъщност Пловдив отказа да ми ги махне, защото Са и добре. Нямах проблеми. Други доктори тук и София отидах и те казаха, няма за какво да те режем, да ти ги махме. Но аз много държа да ми ги махат и само единствен доктор се съгласи тук в София, в един хотел. Му беше клиниката. И за деня беше, махнаха и след като мина супойката там 2-3-5 часа, непълна вече, си тръгнах. Вече нямам импланти. И сега са ми още по-малки, защото освен, че съм бременела, кърмила и импланти, аз съм ги надувала тези гърди. И после като всичко са и махнала и те горките съвсем. Да, ти горки. Това можеш да подреш. Не, няма нужда. Те милички, те горките. Да. По този повод исках да кажа, че аз съм за. Тя има джучки. Всъщност на нея не направиха... Абе всичко стана много така. Набързо. И между другото най-виновни са коментарите в TikTok. Ами те ни провокираха. Те ни накараха да се замислим. Защото аз слагах един филтър. Който ми правеше по-големи устните и хората си мислеха, че филър. И аз почнах да се заглезвам, нали, и викам, верно, много хубаво ми стои, гледай, малко по-очертани и такива. Викам, абе, мамо, не е ли хубаво? Тя вика, да, хубаво е. Аз много харесвам. Мамо, много харесвам, но не патешки. Не патешки. Ами, естествено. Аз много харесвам, когато са е така естествено. И смисъл, на Мони не са и ги направили, просто и сложиха контур. Контур ми направиха. Защото да, аз имах, отгоре. Аз наистина имах, това е проблем с моята уста, аз винаги очертавах. С молив, защото аз от малка нямам никакъв контур. Буквално ми е размита границата между устата и останалата част. Да. Вие не можете да намерете... Няма очертание. И понеже е по-кафеникава устата, да. Просто тя, ако не сложеше молив, не се виждаше, че има уста. Буквално. Да. И всъщност най-вече в горната устна и сложиха тук отгоре. Контур. Това защото, е. Няма, нали, някакви допълнителни оголемявания. Да. Защото аз нещо, което ме дразнеше също и когато се усмихвах, че не ми се виждаше горна устна. Както на е сега. Да, просто аз имах долна, той на долната не ми е нещо уау преправено, в смисъл само леко контур, не е оголемявана. Обаче горната много ме дразнеше на снимки и като се връщам и си гледам снимките, много ме дразнеше. А сега си много сладки, вижте, не са патешки, но може да... Много естествени са, да. Но все още са в процес на възстановяване. Да, той е минало две седмици са минали. Не, няма две седмици още. Така ли? Не, няма две седмици. А и на всичкото отгоре, освен нали, че сложиха контур, преден ден Андия бушонира и ето така... Ми разби устата. Беше цепната и ето така... Подута. Подута седал наистина има... Ми стоеше подутото като топче и хората и на това се чудеха. Да, в ТикТок и са забравени добре, не знам си да. А то всъщност е просто защото ми е травмирала устата. Но ходи, обяснявай, че нямаш страна. Аз това не се обяснявам. Да, аз казах на Мони, изобщо не искам, няма да отговаряш. Защото на един ще отговориш, те ще почнат едни глупости, да. Ти ходи обясняй, че нямаш сестра и ходи обясняй точно какво си направил, какво наистина се е случило и е безмислено там, но ето тук на вас ще кажем, защото ние вас и ви обичаме най-много. Да. И сега толкова бабка и завижда, че много си мечтая и аз така малко, ама аз си мечтая не контур, защото аз контур си, ама си мечтая малко по... Според вас зали ще ми отива? Да, ще отива, защото нейните устни с възрастта са се поспаружили. Да. Поспаружили. Ами да, малко така се поспаружили. Но да, като цяло и двете сме за корекция, но естествени. И двете не хоръсваме патешките устни. Оле, Мони,
някой ден ще направя отделно видео. Да. Даже някой ми беше написал, моля те, направи, защото е информативно, защото и аз мисля, нали, и ме иска. Така че би могла в YouTube да направя видео, нали, информативно с снимки, защото аз съм се снимала, видеа съм си правила. Да видите процес, защото при мен беше много шоков. Много шоков процеса. Аз бях страшно шокирана. Мама ревеше направо. Първия ден беше изпаднала в мини депресия, защото изглеждаше много шоково. И като човек, който изобщо не знае какво да очаква, и аз не знаех, нали, какво да очаквам. Абе, не, чели сме уж нещо. Чели сме, ма не очаквахме и наистина да е такава разлика. Аз очаквах да излезна както съм сега, нали, лекоичко, да има тук там е нещо да е неко както трябва, но да изглежда добре. Нали, но аз излезнах много зле, приятели. Излезнах много зле. А на следващия ден как беше? А на следващия... Имах буквално патешка уста хора. Ама патешка бика бъде. Не патешка, аз я наричам гъска. Гъска. Много зле беше. Много зле. А черна, цялата ми беше черна, синя. Имам цял разказ за това, мога да ви го разкажа отделно. Наистина в следващия подкаст. Да, и само да кажем, че не е от доктора. Не е от доктора, от мен самата си. Ще ви разкажа всичко, защото наистина би било полезно. Значи избрахме най-добрия доктор в София. Да, бих могла да ви кажа кой е. Да. Защото наистина съм много доволна. Да, да, страхотен. И от клиниката. Но както и де, това е мнението за корекциите. За сме. Да. Но за добрите. А, нещо интересно. Мамо, отрази ли ти се депресивно махането, слагането на импланти? Не. Защото това слушам хората, че някакви депресии. Там слушах един подкаст на Йоана и Любо, казват, че депресивно може да се... Ако си махнеш импланти, да. Не специално, за такива корекции било то на усни гърди се, но не... И ако си направиш. И не ти хареса, примерно, и после ти като си ги махнала, нали, следователно, по-не ти е харесвало без импланти, отколкото с, нали? Да. Логично, нали? Не. Не ти се е отразил депресивно? Не, просто може би при мен, защото страха беше водещ. Да. И аз предпочитах, аз си мислих, че гърдите ще ми гръмнат в тялото ми и си казвам, децата имат нужда от майка. Нали, по-разумно е било, защото сега не знаеш дали не те ще да. А тя била точно в този модел, нали? Точно в този модел. Което още по-те травмира, да. Нали? Но тук говорим за силикон, не говорим за хиалурон, който си го имаме в организма. По и се разгражда. Да, в смисъл, да. Хиалурон е бая... Така... Много лесно се маха, такова не ми е обратимо. Тук говорим за импланти, които, да. Знаете, те са облечени в едни неща, па едни нишки, па те, па... Не ме обясняваха ми ги там на времето, сега какво съм запомнила вече, то минало години, но със сигурност говорим това нещо вътре, те по новините казаха, че това нещо вътре е... отровно за тялото, ако гръмне. Аз бях в ужас и казвах, децата имат нужда от майка, трябва да го махна. Всички доктори, които ми отказваха, между другото ги махат, защото аз исках напълно да ги махна, не да ги смена, забравих това да кажа, че може да пита. Да. Повечето ми казваха, добре, ще сложиме от друга марка, примерно. Аз казах, че не искам, защото, викам, след 2 години ще мине време и ще кажат и за тая марка нещо и аз пак трябва да лям под ножа за какво ми е, не ми трябва и да ви кажа, си се чувствам много добре. Да, не си се депресирала. Не, не, изобщо да, не. Защото това разказваше там Любо, че той ли се беше депресирал от корекция на носа, не знам си какво. И така. Аз от устните също не се депресирах. Напротив, даже след това, ден, 2-3 след като ми мина посиняването, викам на мама, чувствам се много красива. Нали, мама ми вика, Моника, искам това да го запомниш следващия път, като ми говориш, имам попки, мамо, чувствам се зле да го помниш. Ами да, може би, Мони ще ви направи видео да видите. Просто ето тук и сложиха контурче и ще видите разлика от преди и сега. Има, на мен много ми харесва и много естествено. Смисъл, видима е разлика, нали имам разлика, но със сигурност е естествено смисъл. Е, те още ще спадат, нали, предполагаме. От 2 седмици, там колко време, не знам. И 2 седмици казаха, че е възстановителния период, за да видиш какъв ще е резултата, така че аз още не съм видяла резултата, но не съм се депресирала. Тя долна джучка си има, както виждате. Тя по принцип долната винаги е била по-пука. Ами тя и горната е пукава, просто нямаше ето това нещо тук.
Да. И сега това нещо се направи. А сега ако виждате тук, че има червени някакви, това са пъпчици. Пъпчици са това, да. Имам пъпки, ми излезнаха, обаче това си от друго. Не, това си от цикъла. От цикъла е, не, от будежи. Да. Ще направя цяло информативно видео, мисля, че ще бъде полезно за YouTube, защото в TikTok ще ми изядат. Да, аз в TikTok гледам да качвам по-чил неща. И е Ready With Me, меню, рецепти, влогче. Ами, да. Да. Като виждаш кои хора как разбират и възприемат. Ами човек, в крайна сметка трябва сам да се пази себе си, това е. Но определено, ако питате, Мони не би сложила импланти, тя има достатъчно големи гърди, даже тя единственото, което казва, казва мамо, след време ако да събера пари и бих си намалила гърдите. След това говорим, а това го говори сигурно 2 години вече, толкова много иска. Да. Една моя приятелка, дори тя е с колко 2-3 години по-голяма от мен, не е раждала, нали? Но тя дори е проучила, сега ще трябва да ходи да си ги смалява, защото нейните са дори по-големи от моите. Да. И ще ходи да си ги смалява и аз бих учила също да си ги смаля. Да. Това е. Така че Мони не харесва... Аз не харесвам големи гърди. Да. Не. Единствената колекция, която харесва е, че са и направили контурчето. За всеки да прави това, което го накара се чувства по-добре, в крайна сметка. Стига да не убива и да, нали, краде и така, но така, за себе си. Да. Това е. И да завършим. Ами много теми казахме, хора, аз се изморих и вече трябва да хода да вдишам въздух. Много теми говорихме. Мони сега трябва да се заеме с обработка на видеа, тиктоци, ютубове и неща. Но аз вече, докато си говорим този подкаст, измислих темата за следващия подкаст. Ще бъде интересно. Супер. Даже за следващите 3 измислих. Но така, като сме го подкарали, може и в един да го откараме. Да почваме още ли? Не, викам така, като сме го подкарали, вижте тук колко теми сменихме, то и в другия може така да сменим всичките. Ами като за първи път така сменихме няколко теми, докато хванеме как се прави. Да. И докато хванеме всъщност най-вече не как се прави, а най-вече на вас харесва ли ви така да сменим няколко теми, ни да говорим 10 минути по една тема и да приключим. Подкаста не е 10 минути. А колко е? 1 час минимум. Ими, добре. Ще даже има американци по 2 часа го правят. И браво на нас! Браво! Супер! Изморихме се да говорим. Как си де, приятели? Надяваме се да сте харесали нашия подкаст, който още не знаем как се казва. И абонирайте се за канала ми, за да имате още подкаст, видеа и влогове. Дайте коментар за мнението ви по въпросите, които коментирахме, изобщо харесва ли ви формата на видеото, което правихме, какво може да подобрим, какво може да... не подобрим, не знам какво. Дайте ни градивна критика и мнение, ще се радваме да го прочетем. И само без хейт, защото бабка ви няма да може да спи. Чао! Чао!